Здравейте, здравейте! Счупих си екрана на телефона за 4-ти път. Добре, че стоманата е послушно момче и дядо Коледа му приготви добър подарък. Време е за смяна на този стар апарат. Батерията му и без това не държи достатъчно. Сега ще ви покажа какво ми е донесъл дядо Коледа. Естествено, усещате се за кой дядо Коледа говоря. Ето за този. Разбира се, само аз мога да си направя такъв хубав подарък. Така. А сега да се отбия някъде тук на спокойствие. Да ви покажа новия апарат. Ето тук мисля, че място е достатъчно тихо. Представям ви го в целия му блясък. Caterpillar. Здрав, като тракторите. Сега ще ви кажа защо именно този телефон е много подходящ за мотористи. Отвъд очевидната здравина, ето тук можете да видите с гумиран гръб, този телефон притежава и няколко уникални характеристики. Искам да ви ги покажа. Първата от тях е свързана с ето това нещо. То не е камера, а е лазерна рулетка. Мери от 0 до 8 метра. С негова помощ мога да премеря разстоянието от мен до дядо Shadow. Трябва да се направи една снимка. Цък. Нужно му е малко време да изчисли. И ми казва, че съм на 166,8 см. Но това може би е най-безполезната функция. От 0 до 8 метра съвсем нормално мога да си разпъна истинска рулетка. И не мери много точно. Непрекъснато трябва да се калибрира. Втората характеристика е по-интересна. Тя е свързана с темата на чистотата на въздуха. Има си вграден сензор за измерване на качеството на въздуха. В момента се вижда, че в София е excellent да се диша. Тук има и една вметка. Сензора реагира на вредни газове, като лепила, бои, изгорели газове, разбира се. Да, и това ми напомня, мога да ви го демонстрирам даже. Я да запалим и да видим сега за колко време въздуха ще стане от excellent pur. Moderate. Сега стана pur, а след малко ще стане опасен. Значи то го измерва на 10-15 секунди, така че е нужно време да се покачат нивата. Тази характеристика е много полезна, ако си запалим двигателя в гаража, да ни предупреди, когато въздуха стане непоносим за дишане. Излиза даже аларма. Аз съм я настроил така тихичко да ми звъни, но ако се притеснявате, че може да се натровите, може да си я пуснете по-силно. Има и хистограма такава. Показва ви и историята за цяла една седмица назад. Ето вижте как бързо тръгна нагоре към червената зона. Влезе ли тук, веднага трябва да проветрите, защото става опасно за дишане. Този телефон може да ви спаси живота. Ето и алармата вече се включи. Unhealthy Air Quality Detected. Айде, махаме го от тук и сега да ви покажа и последната така интересна характеристика на този телефон. Повечето телефони имат 2-3 камери в днешно време. Този също има 2 камери, но едната е по-различна от на останалите телефони. Сега ще ви я демонстрирам. Трябва и малко време да зареди. Flickr се казва компанията, която е произвела. Та-да! Виждате ли какво се получава тук? Вижда се къде газа ми е седял и как е топла седалката. Разбира се двигателя. Мога и да премеря дистанционно от разстояние каква е неговата температура. Слагам си тук един сензор по средата и виждам, че е 60 градуса. Още не съм загрял напълно. Но се вижда ясно как фара е по-топъл, седалката е по-топла.
полезно. Може да разберете кога жена ви се е прибрала от работа по топлината на двигателя. И други такива щуроти. С телефона върви и ето това здраво калъвче. То е доста дебело и ако го изпусна, карайки мотор, съм сигурен, че не само аз мога да мина през него без да се счупи, ми и всяка една друга кола или камион. Тук има и едно място, където можете да закрепвате допълнителни неща. Карабинер, щипка има в комплекта. И жена ми ме пита, къде ще го държиш това цялото нещо? Много е голямо. Викам, то е ясно бе, жена. В куфарчето си инструментите. Мога да си кова пирони с него. Няма да го чупя при всяко изпускане, като стария. Сега смяна на ролите. Марш. И отстъпваш място на ето тази тухличка. Хубаво е, че се събира в стойката ми. Ако искам, даже мога да си сложа и тия допълнителни закрепвания. Цък. Waze приложението се включи самичко. Това ми напомня и още една характеристика на този телефон, която сега ще ви кажа по път. Включвам нагревателите на ръкавиците и потегляме. Трябва да изляза от това място, защото не е особено приветливо. И последното нещо, което исках да ви кажа като предимство на този кат, на този корав апарат, леле как го се римува, е свързано с GPS навигацията. Ще ми кажете, всеки съвременен телефон има навигация. Какво е особеното на тази? Ами освен GPS позициониращата система, този телефон има в себе си вградени още 5 или 6 други навигационни системи. Една от тях Галилео, там имаше някакви европейски, някакви руски. Честно да ви кажа, не ги знам. Но резултата е много добър. В моя автомобил, стария ми телефон, а и всеки един друг телефон, който съм слагал, често губи обхват. Защо така направи? Причината е, че самия корпус на автомобила много така затваря приемането на GPS сигнала, губи сателити и така нататък. Също се получава и при затворени долини, когато карам планински път. Хората ме гледат, радват се на дядо Коледа. Само че трябва да го махна, тъй като Коледа отмина отдавна. И сега обратно, с множеството навигационни системи, които поддържат този апарат, до сега позиционирането винаги е било изключително точно. В автомобила, извън него, навсякъде. Това е много хубава характеристика, когато си на път. И гледайте пък тия. Надбягване с каруци. И си карат дърва. Тъгъдък. Зимата трябва да се отопляваме. Едната гума ти е спаднала, бе, пич. Вкарай малко въздух. Айде към циганската мала, а ние сме в онази посока. А къде всъщност отивам? До Хаджи Димитър, улица Гинци. Там има един GSM сервис, специализиран в смяна на екрани за стария ми телефон. Мисля да го поправя. Там си смених предните 3 пъти дисплея. Ще го сменят още веднъж. И така ще имам един резервен апарат. Не, че този очаквам да се счупи. Би трябвало да е доста здрав, щом с тракторите го газят. Как хубаво светят тия ръкавички. Сега трябва да завием насам. Добре. Обаче опашката е твърде голяма. Разбира се, като един културен моторист ще минем отпред за малко.
Ето, вече наближаваме. Сега се мушкаме ето тук в тази малка уличка. Лекичко, че е мокро и хлъзгаво. Покрай училището. Харесва им на хората дядо Коледа. Жалко, че празниците отминаха. Трябва да я свалят тази маска, защото ще ми послужи добре и до година. А сега да видим, тази ли беше улица Гинци? Ако помня правилно, би трябвало да е. Да. Ето го и мястото. Пристигнахме. Добре. Благодаря ти, дядо Коледа, за новия телефон. Сега е време да поправим стария. Къде да спра? Ето тук. Чао, до нови срещи!